Здравейте на всички! Вие сте на канала Магията на Деметра. Аз съм маг Деметра. В днешният аудиозапис ще направя един разклад на тема какви послания и наставления иска да ви предаде Бог Тор за май месец. И така, преди да започна с разклада, може да поставите лайк, да се абонирате за моя канал. А тези от вас, които се въртят в един кръг, тежко им, не знаят на къде да тръгнат, объркани са и в живота им се случват странни, негативни неща, могат да се запишат на разклада диагностика на негатив и да разберат дали нямат направени магически въздействия. Дали проблемите в живота им не идват от наличието на негативни въздействия. Тези от вас, които искат да подобрят своето здраве, могат да ми пишат на лично съобщение във Facebook или на моята електронна поща, за да им помогна да се подобри тяхното здраве и да съставя специално, в зависимост от заболяването, от проблемите на физическо ниво, специална лечебна програма, чрез която здравето да се подобри и да намерим каква е причината за болестта. Също така тези от вас, които желаят да се защитят от магически въздействия, от завист, от уроки, от негативни зли хора, роднини, колеги, могат да ми пишат на лично съобщение във Facebook или на моята електронна поща и да си поръчат да създам за тях магическа защита. Огнен меч. Огнен меч на боговете. И така. Да започнем с разклада послания и наставления за вас от Бог Тор. И така. Време е да продължиш напред. Да оставиш всичко ненужно в миналото. Да изгориш и изпепелиш това, което те е мъчило и което те е стопирало. Време, в което ти да прогледнеш и да погледнеш на нещата по нов начин. Не съжалявай за това, което е било. Не страдай. Вземи всичко в твоите ръце. Запали огъня
и смело върви напред. В теб има много сила. Ти си прекрасно същество, което заслужава да получи справедливост в живота. Време е отново да станеш силен. Отново да продължиш своя път. Време е за справедливост. Справедливост, която ти ще получиш. Време е всеки да плати за грешките си. Всеки да плати за това, което ти е причинил. Време е да се събудиш и да продължиш напред. В твоя живот идва радост. Но докато не оставиш всичко негативно назад, докато не спреш да се самосъжаляваш, да търсиш вината в себе си, ти сам ще се блокираш и самоизолираш. В тебе има огромен потенциал. Използвай на максимум всички ресурси, които имаш в момента. Използвай и малкото, с което разполагаш. Защото от нещо малко ти ще създадеш нещо голямо. Нещо, за което в бъдеще ще се говори. Ти си много талантливо същество. Твоето упорство и твоята воля са твоята сила. Не се страхувай да експериментираш. Не се страхувай да тръгнеш по нов път. Точно това ти трябва. Трябва ти една искра, трябва ти ново начало. Новото начало ще дойде неочаквано. Знай, че през този месец ще се появят нови същества в живота ти, които ще са като подарък за тебе. Подарък от съдбата. Те ще видят теб и ще пожелаят да им помогнеш. Или те ще пожелаят те да помогнат на тебе. Възможно е да имаш взаимосътрудничество. Да имаш изгодни сделки, предложения. Ще има много радост. Много радост. Не забравяй да съхраниш и да не спираш да цениш това, което имаш. Всичко хубаво. Време е да изгориш онова, което ти е причинило болка. Някаква тайна ще се разкрие през този месец. Ще се появи невероятен човек в твоя живот със способности, който ще ти помогне да
разрушиш страданията, за да може отново да полетиш напред. За някой от вас през този месец ще трябва да се претрансформират. Някои ще трябва да направят големи промени. За да може в бъдеще да дойде светлина. Не забравяй, че понякога любовта не е това, което е. И при някой от вас има въздействия магически, които не ви позволяват да срещнете вашия човек. Обърни внимание на това, което си. Обърни внимание на твоите близки, на твоето семейство. Направи нещо за тях. Подари им любов, време. Много е важно да създадете нещо свое през този месец. Да започнете някакъв нов проект. Възможно е някой от вас да получат кариерен ръст, кариерни успехи. През този месец вие ще се утвърдите в професията и в вашите начинания. Вие ще сте победители. Време е да осъзнаеш, че ти си по-силен, отколкото си. И да преосмислиш живота си, да погледнеш на нещата по друг начин. Прекалено много отдаваш себе си на другите, прекалено много се раздаваш. Време е да изтриеш илюзиите от главата си, да спреш да летиш във въздуха и да си мислиш, че някой го е грижа за теб. Имам на предвид любовен план. Може да има искри, да има чувства, страсти, но истината е, че това ще е нещо кратко, което може би за едни от вас ще продължи 5-6 месеца като любовни страсти и емоции, а други от вас просто ще се устремят напред в търсене на себе си. Това е месец, в който ще се роди нещо ново в живота ви. Или ще бъде поставено началото на много важен етап.
етап, който ще ви извади от дъното на блатото. Ще получите огромна помощ. Помощ, която сте чакали може би 5-6 години. И ще разкриете на максимум силите и възможностите във вашият живот. Прекалено много мислите за неща, които не трябва. Спрете да се тормозите, да страдате, имайте повече вяра. Отделете време за душата си, излезте сред хората, огледайте се и изменете гледната си точка. Не във всичко в живота е черно. Има и светлина, има и прекрасни моменти. Използвайте на максимум всичко, което ви се дава. Отворете душата си, сърцето си. Празнувайте. Веселете се. Много силен месец ще бъде за тези, които се обучават. Студенти, ученици. Огромна сила ще имат тези, които рискуват в живота през този месец. Но все пак трябва да помислите дали се заслужава да рискувате. Ако е за някого. Ако е за себе си, действайте смело напред. Усмихвайте се и нещата ще се подобрят. Някои от вас ще поженат огромни успехи, победа и ще се устремят напред. Пътешествия, месец на пълно обновяване, на пробуждане, на осъзнаване. Това бяха посланията и наставленията от Бог Тор за вас. Обичам ви! Чао, чао и до нови срещи!